27 годишен мъж почина, а други двама са в критично състояние след сбиване между две ромски фамилии в разградското село Брестовене. Още трима участници в боя също са в болница, но без опасност за живота. 27 годишният Али Х.К. отишъл да купи хляб, заедно с 6 годишния си син, баща си и свой приятел. Внезапно върху него връхлетяла цяла тълпа мъже, въоръжени с бухалки, брадви и тесли. ХК получил тежки удари в главата, от които починал. В масовия бой участвали близо 50 души, разказват в селото. Полицията е задържала двама от побойниците. За сега е известно само, че двете ромски фамилии имат стара вражда. Моя син младо отиде, 27 годишно, две деца има малки, едното 10 месеца, другото на 5-6 години и него беше в колата. Е, да направи всичко възможно да ги затвори. От страх отиде в Рогонски, детето не иска тук да стои. Дете направо шок стана, сигурно. Шок стана. Добре ли детето, удрили ли са го него? Да, и него са удрили от тук.